Мислял съм се, защо Христос или Иешуа, както всички наричат Исус Христос, казваше на своя народ да се покая. В същото време Господ им каза да обходят тяхната страна и да отидат при езичниците. При всички езичници в целия свят имало синагоги, където живеят евреи, но голяма част и от самите езичници се покаяват за греховете си. Когато Бог даде на Израел закони, защото някой ще дойде и ще казва: покайте се. Исус дойде и им говори, че трябва да се покаят, понеже нарушаваха Божия закон. И ги получаваше в Божия закон. Разясняваше максимално и ясно правилата на Божия закон. За да бъдеш праведен, трябва да изпълняваш Божия закон. Не казвам, че всички езичници им е наложен целият закон. Или пък не могат да бъдат принудени. Но специално за Израел, независимо, че са повярвали в Христос, те са длъжни да изпълняват Божия закон, понеже законите са вечни, както Господ каза. Праведен човек, който изпълнява Божия закон.